Кайл ТВ! Здравейте хора, аз пристигнах в хотела. И сега, този хотел на име Wishmore. И сега ще снимам видео на хотела. Първо, диванче. Много красиво и хубаво диванче. Вижте, наподобява на куп сандвич. След това преминаваме в кухня. Тук най-много красиви чаши, цветни. Много са готини. Следващото. Шкафовете и мивката са много брутални. Запомнете името Wishmore, за да дойдете на това готино място. И се абонирайте за канала. И като съберем 10 000 абоната, ще имаме лайк бутон. Сега да отидем да ви покажем моята стая. Най-хубава. Ето я моята царска стая, като на капитан пират. Вижте, направена от мрамор, лапис, всичко. И сега ще покажем и стаята на моята майка. Ето това е стаята на моята майка. Сега да видим банята сега. Красива банята. Много красива, като закъпване е интересна. И сега, последното нещо. Отиваме на води се дмукнаме в басейн. Да, види сте. Идеално. Старо. Да се скочи. Вижте ме, в басейна съм най-накрая. Имаме си личен закужи и това е този готин басейн. Имаме си личен басейн и е много готин и сега е време да скачаме назад. Вечерта ще ви покажа колко е красиво по джакузито, звездите и до вечерта. Чао! Fetch my cloak. Здравейте хора! Аз съм скачам. Хора, беше правим преди като 24 часа с джакъм. Колко с джакъм? Готови ли си? Готови ли сте? 3, 2, 1. Сега един бърз въпрос. Мазените добри ли са или са лоши? Пишете долу в коментарите и се надявам да напишете доста готини коментари. Тази вода извира от земята и е много полезна за тялото, за разкъсаните връзки, за счупените кости. Това е живот. Направо най-добрият живот на света. Кайл ТВ! Здравейте, приятели! Вече се намираме в Банско и е супер готино да сме в Банско. Ако искате, мога да ви покажем пистите. Ние ще караме по няколко от тях. И накрая може би ще се качвам на лифт и ще карам от високо. Готови ли сте да ви покажа моя борд? Hey, sure, man. It's Christmas. Искате ли видите колко слънчево? Вижте. Ще се видим след малко, когато се качим на писта. Welcome to the Grinch's lair! Walked in the ville and who's looking at me? Santa suit on and you know my hair nappy. Hey, hey, hey. Okay, okay, okay. Now won't y'all do it? Do the stance now. Grinch is on that beat. Grinch is on that beat. Grinch is on that. Grinch is on that. Grinch is on that. Върнахме се и карането. Имаме кадри. И беше доста готино. Eating on that feast and carving that roast beef and carving that roast beef. Now I do my dance. Идваме сега при Кайл да се будиме, защото спа цял ден вчера след сноуборда. I do my dance, hey, go crazy, yeah, get freaky, yeah, let's go, let's go, let's go, let's go. Кайл, Кайл, ставай, ставай, носи си палачинка. Защо оставям поне 5 минути да заспа? Еха. 5 минути ме остави да спа. Ма спиш цяла вечер и цял ден вчера. Не мога да спа цяла вечер. Защо? Какво правиш?
Носи ти палачинка. Палачинка. Аре, по-късно снимаш. Не точно са. Не точно сега. Виша. Аре, остави в... Виша. Прекрасна е. Остави в 5 минути, я спа поне. Я да те видя как си легнал. Що спиш с каската, бе? Ще опитам. Май трябваше да ядеш от другата страна. Само остави на мира. Остави на мира. Айде. Чао. Чао. Ще се върна в другото ми видео. Съжалявам, но от много време не мога да живея. И се стопих от... Сила имам много тежка мускулна треска и сега не мога да снимам. Чао. Айде, чао. Кайл ТВ.